Още от деня влаков инцидент в района на гара Дралфа край Търговище. Вагон от бързия влак Варна-София беше отклонен по съседни релси тази сутрин. Наложи се движението да бъде спряно за няколко часа. Как точно се е стигнало до този инцидент? Въпрос сега към Мартин Георгиев, който е на мястото. Добър ден, слушаме те. Добър ден от ЖП Прелеза до гара Дралфа. Точно така. Един вагон се озова едновременно на две релси. Това се случва на ето това място, което в момента е освободено от вагоните. Железопътната инфраструктура и нейните служители в момента обследват терена. Сега ще видите дали има нанесени някакви щети. Поне официални данни все още няма нанесени щети. Не е ясно, че дали има някакви по-сериозни щети. Линията едната от тези е в ремонт, по която е преминала влака. Минала през Тароките, по всяка вероятност. Ръководителят движение е преместил между първа и втората лига на последния вагон стрелката, което е много опасно и цяло щастие е, че не се е стигнало до дерайлиране на този вагон или на част от влаковата композиция на бързия влак между Варна и София, който е пътувал посока Попово. Ето и още от версиите на разследващите. Инцидентът е станал тази сутрин около 7.30 часа на гара Дралфа при тръгване на бързия влак от Варна за София. Под последния вагон между първата и втората лига предприема обръщане на стрелката под състава на влака и последната лига тръгва в друга посока. При което влака веднага е спрян, няма и дерайлиране. Благодарение на ниската скорост, това са едни от условията за безопасност. Действията на машинистите. Влакът е продължил движението си след час без последните два вагона. Видим, по инфраструктурата няма големи щети. По вагона има технически проблем, затова и са намалени два от вагоните, остават в гарата. Влака е продължил с другите два вагона. Пътниците са 60 на брой, са продължили движението си с евентуално закъснение от час и половина. Окръжната прокуратура в Търговище е информирана за случаят и предстои да се извърши проверка.